Здравейте, уважаеми зрители, и честит празник! В ефира на БНТ 2 започва предаването «Знания БГ от Варна». Аз съм Нивелина Няголова. Днес честваме свободата си и скланяме глави пред онези, които прокараха пътя до нея. Днес с лекота използваме тази дума, но даваме ли си сметка, че тя е не само право, а и отговорност? Днес трябва да си спомним делата на нашите национални герои и да се смирим, защото 3 март не е само празник, а съдба. За историята, за свободата и за празника през погледа на учениците ще си говорим днес с моите гости. Казвам добре дошли на Франсис, Даниел, Кристиян и Веселин. Здравейте и честит празник на, и на вас. Здравейте и на вас. Да започнем с това, как приемате вие националния празник? Защо 3 март да е празник? 3 март е много важно събитие за в българската история. Както знаем, на 3 март честваме подписването на Сан-Стефанският мирен договор, който слага край на руско-турската освободителна война през 1878 година. И смятам, че този празник е наистина много важен за нашата история, защото той поставя началото на третата българска държава, на която, в която живеем и ние днес в момента. Добре, за теб какво е националният празник? Националният празник е възстановяване на българската държавност след 482 години на робство, на липса на държава, която българите да почитат, в която да имат възможност да променят, и това поставя начало на тяхната нова държава, която те ще опитат да... И сами ще управляват съдбата си. Да. Добре, кои са основните факти за освобождението, които непременно трябва да се учат в училище, които задължително трябва да помним всички ние? Според мен имам толкова много факти, които наистина са много важни, но ако трябва да ги селектирам по някакъв начин, определено бих започнала с делото на Раковски, след това създаването на БРЦК, априлското въстание и задължително руско-турската освободителна война с един край подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Кои са поуките обаче, които трябва да си извадим от делата на нашите национални герои? Ами, че свободата никога не е подарена. Руско-турската война е предизвикана от априлското въстание, в което главни действащи лица са, разбира се, обикновените българи. Те показват на великите сили, на западната цивилизация, че тук на Балканския полуостров има проблем, който трябва да бъде разрешен, и проливайки своята кръв, а това съвсем не е напразно, те поставят основите на една война, която ще възвести началото на една нова епоха за нашата страна. Вие двамата сте членове на клуб История. Да. Обсъждате ли тези неща, когато се съберете? Какво всъщност си говорите? Обсъждаме, да, тези неща. Правим различни дискусии, за които си говорим, именно за пруското въстание, руско-турската освободителна война, но нашата работа е по-насочена в участието на различни национални конкурси, в които ние именно правим такива разработки, като доклади, презентации, именно на такива теми. Сега, миналата година, беше националния конкурс, посветен на Любен Каравелов и на Софрони Врачански. Ние правим заедно с Дани, участвахме с драматизация на България от старо време, която за наше голямо щастие се класира именно на първо място. Добре. Кои са твоите моменти от историята, които така са ти най-близко на сърце? Лично свързани с мен или... Да. Бих казал, най-пряко свързан се чувствам с участието ми в националната викторина по повод 140 години от българската армия, която се проведе миналата година. Класирахме се с отбор от първа гимназия, заедно с още трима други участници, за национален кръг, който се проведе в Велико Търново, и отидахме в Националния военен университет. Като стояхме там, успяхме да се докоснем до историята на българската войска. Говорихме с много професори, доценти и други лектори, които ни запознаха подробно, нали, с българската авиация, корабостроение и още много интересни факти за българското военно дело. Кое е най-важното, което трябва да помним от българската история, според теб? Трябва да помним, че свободата ни не е подарена, че тя не се извоюва само в един ден в подписването на един лист хартия, че това е дълъг процес, в който са участвали хиляди българи, и трябва да помним тяхната памет. Добре, сега се прехвърляме в Морската градина, където е нашия репортер Диан Михайлов. Честит празник, Дидо! Виждам, че край теб има деца. Какво се случва там? Yeah.
Здравейте, честит национален празник. Намираме се в детския кът в Морската градина, а край нас са ученици от училище Пенко Славейков. Сега ще ги питаме какво знаят за празника. Здравей, как се казваш? Аз се казвам Александра Цветанова. Какво знаеш за 3 март? На 3 март 1878 година България е освободена от 5-вековно турско владичество. На тази дата е подписан Сан-Стефанския мирен договор между Русия и Османската империя. Къде го научи това нещо? Научихме го в училище Петко Рача Славейков. А вие празнувате ли у вас този празник? Да, празнуваме го много често. Как? Ами слагаме знаме на прозореца и слушаме българската музика. Добре, да питаме твоята приятелка. Здравей, как се казваш ти? Андрея. Какъв ден е днес? Днес е празнува освобождението на България от османско владичество и на този ден, както каза тя, е подписан мирен договор и така е освободена България. Колко е важно да празнуваме този празник? Ами важно е, така отдаваме почет на всички тези хора, които са се борили за освобождението. Знаеш ли имената на някои от тези хора? Ами, например, Васил Левски и Христо Ботев. Например. Искаш ли да бъдеш като тях понякога? Ами да. Да се борят, да постигнат всичко това, което искат. Добре, благодаря. Сега твоята приятелка. Как се казваш ти? Виктория. Какво знаеш за 3 март? Ами, че тогава България се е освободила от турско робство и е подписан Сан-Стефанският договор. Това е голям празник за тебе ли? Да. Как го празнуваш ти, твоето семейство? Ами слагаме на терасата българското знаме. А знаеш ли как е правилно да се сложи знамето? Ами както си... Ами не. Бяло, зелено, червено? Да. Добре, сега имаме един юнак. Как се казваш ти? Иван. Разкажи ми нещо за 3 март. 3 март е националния празник на България. На 3 март сме се освободили от османско владичество с подписване на Сан-Стефанския мирен договор. България така отново се е появила на картата на Европа. Ти празнуваш ли го този празник? Да, с този празник го празнувам. Как? Като закачаме и ние знаме на терасата. Добре, сега момичето до тебе да попитаме. Ти как се казваш? Аз се казвам Магдалена. Какъв ден е 3 март? 3 март е национален празник, на който празнуваме това, когато България се е освободила от османско владичество. А кои хора се е освободили, знаеш ли? Да, много... Левски, Ботев. Левски, Ботев, четата, българските чета и още много други хора. Ти чувстваш ли се свободна? Да, се чувствам свободна. Добре, благодаря на децата от училището. Това беше всичко от тук. Очаквайте ни малко по-късно. Благодаря ти, Дидо. Така като слушам отговорите на децата, доста български знамена трябва да се веят днес от домовете на всички нас. Важно ли е да запазим този празник и да продължим да отбелязваме годишнината според теб? Да, важно е да се запази този празник. Защо? Защото без него събития като независимостта, съединението не биха били възможни. Ако няма държава, която да обединиш и да поставиш на картата на Европа, няма как тя да бъде независима. Много спорове имаше през последните години. Дали изобщо да празнуваме 3 март? Твоето мнение какво е? Въпреки че празникът се обвързва с подписването на Сан-Стефанския мирен договор, който малко хора обръщат внимание, но той е предварителен договор и наистина не поставя същинското начало на третата българска държава. И това поражда много спорове. Но лично моето мнение е, че без подписването на този договор България изобщо нямаше да има възможността да се появи на картата отново. И благодаря на подкрепата в политически и в военен план на Русия, смятам, че още тогава България може спокойно да се назове свободна и българите са можели да живеят един вече спокоен и свободен живот. Съгласен ли сте с него? Да, но на първо място от мен ни трябва да изходим от това, че честването на 3 март е морално задължение за всички българи, тъй като по този начин ние отдаваме почет и уважение на нашите предци, които с цената на своята кръв са извоювали нашите суда, за да можем днес ние да живеем в тази държава и да, съжаление, да приемем свободата като даденост на моменти. Добре, а в училище достатъчно ли е времето за изучаване на българската история? Сега вие допълвате своите знания и в клуб по история, но само в часовете по история, това достатъчно ли е?
Естествено, времето никога не стига, за който и да е предмет, дали ще е история, география, биология или химия, това няма значение. Всички бихме били доволни да има още малко, но наистина, ако информацията се селектира добре и се преподава именно, се преподава всъщност добре, според мен има достатъчно време, за да може най-важните моменти от историята да бъдат добре разгледани. Твоето мнение какво е? Моето мнение е, че времето не е много достатъчно, но все пак история се изучава още от трети клас и всяка година се надгражда. Ако някой ученик желая да научи нещо, той има тази възможност и може да се възползва и в училище. Всъщност не трябва да разчитаме кога става въпрос за българската история. Според мен само на училището. Предполагам, че и в семейството трябва да се обсъжда тези неща. Как е при вас? Говорите ли си в у дома за историята, за тези моменти, които трябва да бъдат помнени? Ами да, аз лично съм много пряко обвързан с точно тези моменти от историята, тъй като от малък съм, така да се каже, закърмен с българската история. Лично аз много обичах като малък всичките тези истории, които са за четата на Раковски, за Левски, за делото на Христо Ботев и още много революционери, които са дали живота си и са искали просто да се жертват в името на техният идеал, а именно Святата Родина. Кои са моментите от българската история, които трябва да помним, наистина да помним и да не си позволяваме никога да забравяме? По мое мнение, това са моменти, в които българският народ се доказва като изключително консолидиран и се обединява около изпълнението на общи дял. Каквото разбира се, априлското въстание. То е един пример за това как българите могат да, обединявайки се около общите идеи за основанието на България, да се здобият с неимоверна сила, която да предизвика промяната, да създаде едно ново начало. И разбира се, също така бих казал, че и периодът на турското робство като цяло също трябва да бъде помнен, тъй като българите сме успели да се съхраним като нация, позовавайки се на езика си, на християнската си вяра и на други морални ценности, благодарение на които ние сме успели да просъществуваме като народ. Успяли сме да просъществуваме като народ. Кое е била обаче най-силната черта на българите по това време, за да стигна до тук? Може би, както и той спомена вече, езикът и религията са били изключително важни за това време. Това е нещото, което е обединявало българския народ. Е карало да се чувства именно като нация и по този начин българите не губят своите корени, а продължават да съществуват по някакъв начин. И именно това, че съществуват, ние си имаме наш език и сме повярвали нашата си религия, това е основата, над която се гради национално-освободителното движение, защото без това, без ние да имаме нашите, да притежаваме нашата идентичност, може би това никога не би било се случило. Много ми хареса това, което каза за корените. Важно е да помним корените си. След малко ще продължим да си говорим, а нашия репортер Диан Михайлов сега е намерил друг събеседник в Морската градина. За какво ще си говорите, Диане, този път? Здравейте, няма да се отървете скоро от мен. Ние продължаваме с директните включвания от детския кът в Морската градина, а при нас е Милен Минков, който е организатор. Здравей, Милене! Здравейте и честит празник на всички българи! Желая много щастие, любов и най-вече здраве! Кажи ми, защо организираш всяка година този празник? За седма поредна година с помощта на Община Варна и Детския кът правиме това събитие, където децата на Варна показват как се празнува 3 март. А защо го правиме? Защото сме българи, защото трябва да запазим нашата идентичност, трябва да запазим нашите традиции и да ги предадем на поколенията, а именно тук са поколенията в Детския кът. Вече израснаха някои, пак казвам, за седма година го правим. Увеличава ли се броя на хората, които идват всяка година? Да, интересното е, че независимо дали пече слънце, както днешния ден, дали вали сняг или дъжд, хората стават все повече и повече, което на нас ни радва и ни дава сила да продължаваме в същия дух. Кажи ми, как патриотизмът може да бъде модерен? Патриотизма може да бъде модерен, когато вярваме в нашите ценности, изконни български ценности. Не позволяваме черното да опръска душите ни и вървиме с вяра в бъдещето. Както е казал един много мъдър човек, с светлините от миналото вървиме в мрака на бъдещето. Така трябва да вървиме и занапред и да предаваме информацията на нашите деца, а те да предават на тяхните деца.
днес тук ще се проведе традиционното хоро. Разкажи ни нещо за него. Естествено, черешката на тортата след всеки концерт са нашите гайдари, Обединената варненска група. Ще засвирят няколко хора, където всички ще могат да се хванат тук в изпразненото езеро. Зад нас традиционно хиляди варненци идват. Заповядайте, все още има малко време, за да изгасите телевизорите и да дойдете тук в парка. Прекрасно е времето. Вие имахте една традиция по-скоро да събирате мартеници. Какво стана през тази година за конкурса? Да, тази година конкурса протече много добре. Около 57-8 участника от различни детски градини и различни формирования участваха. Малко по-късно на сцената ще обявиме и победителите. Наградата е игра в парка през Великденската ваканция за всички, които са се обединили. Както пише в Народното събрание, обединението прави силата, така и децата се обединиха, направиха мартеници, които са качени в сайта на Детския кът и вече втори ден гласуваха. Има над 1000 и няколко лайка на снимки, така че радвам се, че и за тази поредна инициатива наша децата откликнаха. А кои са най-интересните мартеници, които сте получавали? О, много интересни са. Имаме една 200 метрова, имаме видеоклип заснет. Толкова разнообразни неща, толкова много творчество, толкова много енергия са внесли децата, за което и благодаря на техните ръководители. Поради грипната ваканция явно тази година не се включиха училищата началните, но пък за сметка на това детските градини са с една много добра представителност. А има ли мартеница, която е посветена на коронавируса? Не, моля ви се, нека да не говорим за коронавируса и да не внасяме паника. Празника си е празник. Нека да отдадем почета на всички герои, които са дали живота си за освобождението на България. И в този ден, тъй важен за България, да сведеме глава и да ги почетем. Тук виждам, че има и доста хора с народни носи. Да, приканихме всички, които имат народни носи, да си сложат народните носи. Малко по-късно започваме. Много изненади, много песни, много танци тук на сцената в детския кът. Целият ден ще има работилници за народни инструменти, много активности, както и улицата на готвачите по-български. Да, благодаря ти. Това е от тук, колеги. Ще продължим след малко. Благодаря ти, Дидо. Работилници и базари за мартеници имаше в почти всички варненски училища. В Добрич и Интулов децата решиха да подкрепят каузата за изграждане на защитено жилище за майки с деца, пострадали от домашно насилие. Учениците с радост и желание се включват в всички кампании, в които могат да помогнат и се гордеят, че техните добрини даряват надежда на хора в нужда. Ученици, родители и учители застанаха зад идеята «Мартеничка с кауза». С благотворителния базар училището се включи в националната кампания на клуб ЮНЕСКО, която събира средства за изграждане на защитено жилище за майки с деца, пострадали от домашно насилие. То ще се финансира само чрез доброволчески инициативи на ученици от цялата страна. За всички от училище Добрич и Интулов е изключително важно децата да имат отношение към обществените каузи. Това е много важно. Но не само като хуманно отношение, а като продължение на онази възрожденска дарителска практика някога в миналото, за която са съставали много общественици и ние като достойни продължители на делото на големи възрожденци, един от които е патрона на нашето училище Добрич и Интулов, продължаваме достойно тази традиция и днес. Важно е да даряваме средства за такива каузи, защото никога не знаем дали не може да се случи и на нас, дори самите. И хубаво да сме съпричастни с такива хора, въпреки тежката им съдба. Ние трябва да бъдем тяхни приятели, да им помагаме и да ги накараме да се чувстват равни като всички нас. Това не е първата кауза, в която ние се включваме. Имахме доста успешен коледен базар, в който помогнахме на деца с синдром на Даун. Аз също съм много щастлива от този факт, че помагам точно за тази инициатива. Обичам да се включвам в такива каузи и училището не за първи път се включва именно в такива. Според мен е много важно да ставаме за тези каузи, защото с тях можем да помогнем на хора, които имат нужда. Родителите също подкрепиха каузата. Всяка година приготвяме вкъщи мартеници. Много е важно за нас да ги учим на благотворителност, на добро. Така е било от край време в семейството ни, така са ме учили и мен като млада.
Затова учим и децата. Участието в такива кампании е и превенция срещу агресията в училище. Допълнителен стимул е, че отличените училища у нас ще бъдат поканени за партньори в международен проект, който предвижда разходи за ремонт и обмяна на опит между учители и ученици за борба с агресията в други европейски държави – Франция, Румъния, Италия и Испания. Страхотни са тези инициативи, в които се включват децата, защото по този начин те ги учат да бъдат съпричастни и отговорни. Ние продължаваме разговора в студиото с моите гости. Кажете ми, какво за вас означава да бъдеш свободен? Свободата, както знаем, е много обширно понятие, което има много измерения. Но нека да видим от политическа гледна точка, например, свободата се изразява в това нашата страна след нейното освобождение да може да има право на самоуправление, сама да носи отговорност за територията, която управлява и населението, което я населява. И също така от човешка гледна точка свободата се изразява в това да имаме свобода на словото, право на участие в политическото управление на нашата държава и още много измерения, като например в бизнеса, в училище и право на избори и още много. А какво според вас е означавало да са свободни за тези, които са празнували през 1878 година? За хората, които са живеели по време на българското възраждане, свободата, можем да кажем, според мен е значила всичко. Все пак, за да се постигне лична свобода, по това време се е смятало, че първо трябва да се постигне национална. Когато човек живее под робство, свободата се превръща в негов най-бивш идеал. Към нещо, към което той най-много се стреми и нещо, което наистина мечтае да бъде, да се случи и България да отново да се появи на карта на Европа и да съществува като самостоятелна държава. Свободата е изконно право на всеки един човек, но тя е и отговорност. Според теб осъзнаваме ли ние каква отговорност носим за това, че сме свободни? Принципно, много хора в момента не осъзнават каква отговорност носят за това, че са свободни. Те си мислят, че свободата е даденост, че всичко им е позволено, особено в последните години. Но това определено не е вярно. Те носят и доста задължения, както и по Конституция, така носят и морални отговорности към своите близки, към своята общност. Много ви благодаря за това, че бяхте мои гости. Искам да се гордеете със знанията, които имате, с начина по който разсъждавате и отново ще ви очаквам тук при мен в студиото на Знания БГ. Малко преди да се разделим, за последен път днес ще се включим от детския кът в Морската градина. Този път май виждам гайдари. После ще става пол. Здравейте, пак съм аз. Този път се намираме пред едни гайдари. И сега ще си поговорим с техния ръководител Драгне Драгнев. Здравейте, господин Драгнев, и честит празник. Здравейте, честит празник на всички българи. Разкажете ни малко за вашия състав. Нашия състав е, казва се Кавадари, при Средно училище Константин Преславски, Варна. Дълги години имаме дългогодишна традиция от преди 19 години и повече. Е нашия състав. Нашите паралелки с изучаване на фолклор. Изучаваме народни инструменти, гайда, кавал, гадулка, тамбура. Също така и народно пеене. Имаме прекрасни хореографи, танцори. Въобще това училище е пълно с култура. Художници също. И така. Какво означава днешния празник за вас? Днешния празник не само за мене, за моите ученици и за всички българи означава много. Това е деня, в който ние даваме почет на всички онези, които са се борили за нашето освобождение. Гайдата може ли да бъде модерен инструмент в 21 век? Гайдата е български инструмент. И тъй като всички българи чувстват този инструмент близко до сърцата си, той винаги е модерен. Той е традиционен, много хора го харесват, харесват звука му, свират на него и така. Ние сме хората, които го развиваме, учим децата и така продължава традицията.
А вие преди време защо се насочихте точно към гайдата? Ами, аз се насочих, защото моето семейство харесва и много слуша българска народна музика. Традициите в моето семейство може би ме доведаха до това аз да харесвам, да свира и да продължавам да се занимавам с такава. Добре, сега ще ни свирите нещо, предполагам, за празника. Очакваме ви. Този поздрав се разделяме. Желаем ви хубав празничен ден!